Just for a short Добре дошли обратно в канала и добре дошли на отварянето на първата затворена Airsoft арена в Варна, организирана от Battlezone. Ако искате да участвате и вие, моля последете линка в описанието или звънете на телефонния номер. Самият терен е на 3 нива и акцентът му е върху цех без сражения. В сейф зоната ще намерите телевизори с жива връзка от всяка една стая в арената. Така, тези, които не играят, могат да следят какво се случва по време на матча. Екипът на арената е изключително учтив и професионален, така че ако имате каквито и да е въпроси, те ще ви помогнат. Арената е отворена всеки ден от седмицата и записване става чрез уебсайта battlezone.bg. Не мога да го убия през процепа. Убите! Убит! Я съм убит. Nice. Убит. Убит! Аут! О, убит! Убит! Хвърли, хвърли! Фак, и аз! Убит!
Турия. Да. Презрещам. Край игра, свърши времето. Спираме се. Мисля, че те набиха всъщност. Но беше добра игра. Ни прави готините клипчета. Здрасти. Малко съм страшен в момента, но... Искам да благодаря много на организаторите от Battlezone за невероятното откриване и супер играта. Теренът е перфектен за тимбилдинг, рождени дни и игрите се провеждат всеки ден.